Пляс ръчички, ами преди. Пляс ръчички. Щеше да каже нещо. Ти. Миха? Кой е това така? Кажи баба. Кажи баба. Ето. Хайде, лани се. Кажи деди, бабо. Кажи деди. Миха? Хайде при дядо. Мами, я кажи дядо. Кажи дядо. Кажи баба. Кажи баба. Ама извади ръчички, извади пърчета. Защо си лапна? Кажи. Ще кажи. Я отиди при дядо. Отиди при Да, дядо. деди да те взе. Айде, деди. Не пръщата в устата. Не, Михаела. Михаела. Бабо, пипахме там голямата топка. Изцапани сме. Тук нямаш ли салфетки? Ето се съпвам, трябва да видим. Не. Бе, Михаела, аз ще те кача горе. Ако, бабо, ако. Леко. Тя се засила, защото... Митко, Изплаши я така. Ме изплаши, ама Още не щеше изплаши. Колената пак ще ги даде. Да. Так му Тя не минат, може. пак ги разтъжи. Работят се. Нещо къси, то вече има белези. Падане.